Имаше време за глупости, от лапета знаем как да се справяме с всякакви трудности, но не са били времена изгубени, вратите пред нас не бяха отключени. Сега катинарите са счупени и доварите ви отдавна са срутени. Знаем на къде света върви, всичко се върти, златна монета или около пари. Знаеш ли направо цели гърнета води, врат на пържола и в чашата си пи. Тук сме двамата братя, гвардията ти остава саката. Взимам цял сак за заплата, да го нося после ме болят краката. Пращам хора да ти колят главата, ама първо знай, ще ти подпалят колата. Аз съм като вълчия вой в гората, не ти останаха зъби от лулата. Тежко ти е на порция гъби и два ксанакса, мозъците ви гладки блестят като с вакса. Текста ми обиколи няколко галактики, а вашите битове отдавна вече спряха. Някакви типове алманаха ти обраха, продадаха го на битака за половин заплата. Сменям си стила, после сменя се и трака. Има много да чака, изтървала влака. Зрението 6, ама не видяла знака. Пълнеш, ама и ти си хапаш знак. Да, римата те надува жилите усата. Виждам как гнила ти е душата. Няма хубава работа, няма хубава лопата. Пили сме на улица, пили сме със салата. И в края на нещата добре изиграли сме играта. Е видяло, че за нищо не ставате като цяло. Облечен съм в бяло и връзваме здраво следено сърце. Били сме, но вече не ме бе. Пускам се по мъртвото течение. Всичко е под съмнение, дали сме ние или не. Поне кажи добре ли е. Тракачи като чукчалга ми се приплака ти по-добре. Хващай си влака в ръката ти сака и на очите ти сълзата. Станахме като похитители, но отстрани изглеждайки на зрители. И ще ви добави малко злоба. Получаваш специална покана да ти взема голямата награда. Боря се като пак нищо не става. Трябва да има здраве и всичко ще стане така, че не се отказвай. Всяка схема налазвай и след време се доказвай. На нас не се подмазвай, защото ти казвам бай-бай. Ходи си драйв-фай, за нас кради лай-фай. Че и без той си сам знаем, продължаваме и няма край. Стараем се да върнем леките с хубавите парчета, да покажем на тия пишлемета как им приземяваме самолета. Парзаляме се не с шейни, а с БМВ-та. Здравейте от нета, още от малки хлапета мечтаем да можем да си купим сладоледа сами. Не се прави на някакъв, дето не си. По-добре си мълчи, че много ще те боли от вашите песни, ухото ни хърви. Стой си в квартала, ние ще прескочим голямата ви бала с пари, жени, коли и още сам се си ти.